И коста хора, аз съм Драхар, тук при мен е Ryan 11 и Super Killer XP и се играем в нашия сервер. И така, да, това е спална, като за начало говоря. Тук е някакъв, дето го банах преди малко, беше от Италия. Това е Warp Enchant за сега. От това ли е вратиш? Да, също така правя сега в момента ревю на този сервер, защото направих горе-долу всичко. И така, това е Warp Envy, трябва да го довърша. Така, просто Envy, като свърши ще добавя още. И нека получваме с Warp Drop Party. Тук евенти всяка събота и неделя, петък, събота и неделя от 7:30. И тук има едни ендърчета, дето имам тук ни хубави сетчета. Чай само да намерим. Ето ги, какво се състои това? Честовете. Значи всеки чест ще има по такива неща и няколко честа само генерира. И един чест 2 ще има пора тройка с Sharp 4. Не, аре. Enchant Sharp 3. Да, бе, Sharp 4. Една лек и 16 голденки и 20 бедрок. Това ще е само един път и мисля това да е 2-3 пъти ще се слагат и те. Да, очакваме ви в момента в 7 часа, 7:30, там някъде. Вечерта. Ще се пробвам да кача клипа колко много по-бързо. И FPS ще покажа. Бързам, колко много по-бързо. Това е Warp FPS. Нека преминем към Warp Leaves. Warp Leaves съм го правил аз, само да видя дали има такова има. Ето това е Warp Leaves. И се осъзнах за едно нещо, което ще го бъде поправено в момента след малко. Warp SMS. Ранг Warp SMS. Ранг Титанима. Ранг VIP. Махни. Ранг Буди и трябва да има и Буди Плюс, обаче ще го добавя по-късно. Имаме друга работа. Като казах, имам друга работа, трябва да свърши един плагин да направим. И Warp Staff, който вече попълваме стафа с ранг Helper. Само видя Helper. Тема кандидатури само за чат Helper. Няма да има чат Helper първо. И чакай, как се пишеш? Пиши нещо. Супер. Хора само те, които помагат и... Тихо чакай. Супер ки... Go! Fuck! Добре, тихо. Окей, съжалявам. Да, той е опнат за малко, иначе ще бъде деопнат. И така. Кажете бъба на YouTube. Бъба YouTube. Да, очакваме ви в точно 7:30 за днеска. Днеска кой дата е? 9. Кой ден? Четвъртък. И така, очакваме ви и до скоро.